Какво ви идва на ум, когато видите човек с татуировки по ръцете и врата? Excuse me, you wouldn't have change for a tenner, would you? You're going to mug me. Am I going to mug you? No, I kind of just want change for a tenner. That's a bit sad, that's your first kind of thought. Е, точно за това след днешната татуировка, живота на това 18-годишно момче никога няма да е същият. Това е Миро и сигурно го познавате от предното видео, в което му направих тази татуировка на ръката. Сега обаче стъпваме една крачка по-нагоре. Аз съм Тони Инк, татуист с 6-годишен опит и днес ще подложа Миро на 8-часова сесия, правейки му ето тази татуировка. Нека да започнем с татуирането. Але, момче. Коста? Добре. Минаха 8 месеца от последната ми татуировка. Не сме се виждали 8 месеца. Да, да. Днеска ще ставам ли провал, ставам ли наркоман, ставам ли разбойник. Ще станеш. Ай. Надъхан ли си? Много съм надъхан, да. Много съм надъхан да се обруля и тук да се избруля. Аз имах доста вълнение преди врата. Ти имаш ли? Вълнение? Не. Изобщо не ми дреме много. Ай, ще ви пи. Аз откакто направих тази, вече не ми пука нищо. Знам, че всички момичета са мои, всички пари пак са мои. От какво да ме страм или страх ли, да знам. Нямам търпение да стана 18-годишен наркоман. А какъв ще станеш, като станеш голям? 18-годишен наркоман. А ти верно още си на 18. Айде да те провалим на 18. Искам да видим дизайна. Ела сега ти покажа. Как ти дойде тази идея? Как ми дойде? Аз съм много териториален монополист и просто искам да доминирам. И това пак ми вдъхва повече доминантно, съзвърш. Не, шегата на страна, просто харесваме твоя татус как стои и искам и аз така да ми подчертава извивките, така да идва до тук, догоре. А мисля, че се заслужава хората, като ме погледнат и ми се повръща. Арогантно, както Никфит каза в нашия клип, да стои арогантно. И я кажи колко време го мисля този татус? Този татус го мисля от 24 часа. Вчера вечерта седнахме и се чудихме каква да е бруталната идея, която трябва да снимам. Искахме гледания на канала. И сядаме и каща да ми татуира врата. Решихме да се продадем за... Да, да се продадем отново. И това е нещото, което ще направим ние. Ще се продадем днеска с нещо много изродско, 10 часова татуировка. Това е идеята. Покажи на камерата. То ни притеснява само едно нещо. Ти тази смучка тук ще попречи на... От другата страна, обаче. От другата страна. Тука ли беше, да? Тази смучка тук ще попречи. Ще стои като blowout. Трябваше да спра с момичетата за една седмица. Аз ако знаех, нямаше да я направя. Това вече мисля да го препоръчвам. На мен е специално. Преди татуировки. Аз още от първата сесия идвам. Целя. Шля. Даже беше с подобно яки. Не, аз това ще е просто едно доказателство, че аз за нищо не ставам. Още от 16 години съм провален. Да. 5 октомври, първата татуировка, дойдох аз и там се случи магията. Може да кажеш какво целим с тази татуировка. Какви неща аз ти описах, какво искам, какво ми харесва. Така, че искаш воин, рицар. Гледахме да е нещо модерно. Търсихме AI арт. Всъщност аз съм го принтирал. Ела да покажем как ще стоиш, защото това е също много важно. Дойдохме, той ми го направи. Аз моментално го харесах дизайна. Имаше точно две промени в очите специално. И го направихме един път малък. Но при нас нищо малко няма. И решихме да го оголимим двойно. Както се случи предния път, между другото, с тази татуировка. Просто на мен всичко така, после се разбира, че ми е по-голямо. Така, ами по-хубаво свали тениската. Добре. Хубаво, дай да видим сега. Стой нормално. Общо взето е така. Грубянско, да. Много е грубянско. Не знам дали някой по-известен от мен идва тук, в това студио. Не, всъщност са идвали. Тат Стоунър, Георги Шишков, Станислав Чакъров, Никфит, Емил Каменов, Мартин Друмев. Трябва да кажем на хората какво правим сега. Така, какво правим? Чистим датата от принтера, защото принтера си... Слагаме шаблона, защото вижте колко е часа. Пак по никое време, пак ще го кафе. Ми, докато го почнем, сигурно ще стане 10. А плана беше да почнем 6 часа. Васко много се татуира, човек. Аз така го чакам и тритато се направи. Нямам търпение, наистина не мога да задържа вълнението си. Дали да се вълнуваш? Много се вълнувам. Изглеждам ли притеснен? На 18 години ми проваля живота. Защо го правиш? Вече се зрял да си взимаш лоши решения сам. Ако ми се наложи да работя в бензиностанция някой ден, а? Или в банка? Ще останеш на улицата. Какво ще правя? Няма, ще чистя букука. Се нося проблемите. Баба ми, както каза в предния клип, ти сам се носиш проблемите. Следва сега най-трудната част. Да ти напаснем врата. Шинко ще. Идва частта, ключовата част. Да видим колко пъти ще го славяме шаблона. Това е море да се да един път, бе. Стане от първия път, хай. Хай.
Много е гадно това, бе, брат. Винаги много съм го мразил. Тя, искам мирно, ръците надолу, войник. Колкото може по-прав. Малко рамената, ако трябва да справиш от смяна. Аз съм малко крив по природа. Но че да се видиш, не че може да видиш нещо, ми малко е мазало. Като цяло, да, нищо не разбирам. Не ли идва малко по-натака да я направим? Не мислиш, че тая страна е по-голяма от тази? Име. Да. Но. Втори дуба. Пусни втори дуба. О, сигурно се по-добре, бе. Това е било, което било. Айде, повече врата няма да се го видя чисто. Идеята е да му напълним и така да му отрежем джолайна, всичко черно. Я кажи, да виж, ме боли. Те боля ли те? В началото е добре, човек. В смисъл, имах доста вълнение, защото е някакво много такова място. Много чувствително изглежда, но в началото се успокоих до някъде. Ама после е боля. Цена. 3500. Това ме интересува. Цена. 3500 евро. Да. Сесията на Тони, искам да кажа, че е 3500 евро. Само аз мога да статуирам тук, защото само аз мога да си позволя да се татуирам при Тони. 3500. Много е гърмежно. Много яко. Надявам се да вдъхнове още много 18 годишните да се татуират вътре. И ръце, това е моята цел. Аз не искам да им предам да работят здраво или пък да не си гледат социалните мрежи. Аз искам да им предам да се татуират вътре и това е. Да останат без работа, да се провалят в живота. Това ще е. Заформихме краищата, слоихме малко сенки. Това тук цялото ще е черно. Отстрани отива малко зад ухото. Хващаме бодифола. Симетрично от двете страни. Еднакво, като идеята е да е в същите цветове. Една страна ще е цветно, в тази гама малко златно, червеникаво. А от другата страна ще е сиво, като очите ще са... Аз тази татуировка искам да подчертая, че съм я направил, след като изгледах безплатния наръчник. Направихме консултация с Тони и тогава си я направих, иначе не. Абсурд. Това е много странно. Направо за тухото да почва. Лошт. Помощ, викам. Иска да бачка машината. Ай, сега пак няма батири. Е, честно ли бе? Съдбата казва да не го правим това татус. Съдбата или това, че не съм я зареждал от 3 дена? Аз се разплаках, Пълни сълзата. Сълзаха... Те, майка му. Разплаках, защото няма го правим. Коста, не е страшно, не? Не, между... Това ли очакваш? Да, но това е... Готина е дязма. Устрена врата. Сега не знам после как ще е дязма. Бах тякото. Човек, това е яко. Да, много е интересно горе до черепа. Татуировката се чувства си едно, че ще вибрира ти вътре всичко. Ако мога сравня сега с ребрата. На ребрата човек, колкото повече дълбай татуировката, толкова повече боли. А тук някакси се изравнява. Дори и да ма дълбайш, пак не стига до някакъв момент, в който е вау, нали, баси майката. Сега ще видим по-късно ден. Да, звънни на вашето да видим реакцията. Те очакват 10:30, звънниш ли? Да, то винаги е за едно и също. Мочи ма. На ребрата беше по-гадно. Най-добрата фирма ли? Не бе! На ребрата беше по-гадно. Значи че е най-добрата. Я. Майка къде е? Тук до мене. А, я й покажи. Ай да кажеш какво мислиш за татуса. Ай кажи бе. Особено. Що кажи? Особено ще се радвам. Ари е звяр, кажи бе. Не желая. Пожеламе така, като се гледам. Братан, какво ще кажеш? Брат, много бъде. Ааа, и направил го. Това няма му ли си го сгъваш, нали? Мани, да. Като робот. Ще върнеш. Е така. Като робот ще. Едно бързо включване да направим едно ревю. Да, все. Като сега ребрата са, може би, по-гадна зона, защото тук пари повече. А тук не пари повече, колкото дире. Интересно е да се опише, на кокала не боли толкова, боли на където има мазно, може би. Където е еластична, там е много чувствителна и това е може би най-гадното нещо. Иначе продължаваме, един час мина. Цяло е странно, не ми идва много да говоря в тая позиция, малко съм отрепан. Благодари, май Филипе, както викаш ония, в клипа на Никфит.
Майката си гама. Чудри бай Филипа си е нашла в мамичката му де. Това е гнусото место, мамичката му де. Нема никога прави там повече нещо. Това е педалското място. Повече няма статира в там. Човече, тук за много в кадър и почна да се притеснявам. Кажи ми, че става яко. За мен душен цели татуирам. Нищо не прави живот. За бабите наркоман. Нищо не прави живот. Те да почва да се бива, майко. Аз по инстинкт. Оперкът. По инстинкт. Аз съм същия, като ми изкочи нещо дете от някъде. Един път окалтирах една котка така. Изкочи от коша в Бургас, и аз съм с махалата, изкача до коша и така направо скача пред мен и аз направо засяках във въздух. Обаче забелязал съм и той гледа така качорка. Станат в транс. Пацко го прави нещо и той прави нещо така. Искам сега коментари, тъпя комплексарника да го боли. Значи нормално, 12:20 само гости в студиото. Алекс, кажи мнение на камерата, ей! Еми, казвам честно, аз като гледам как се гърчиш, не бих си направил. Сериозно ме? А, като гледам как се гърчи. Бърз апдейт, един без 20 вечерта. Стигнахме до тука. Действаме здраво. Мировиска почивка на всеки час. Е, много ясно. Бля по часовник. По часовник. По часовник? Стане минутата и почвам да крякам. 2 минути. 5 минути. Айде да действаме. Ще почна и аз да крякам след почивка. Ще действаме само ако ми обещаеш да не работиш тук. Е гадно, защото имам чувство, че статуса се подува и подувайки се ме стяга врата и не мога да тръгна да се обърна. Абсурд. 2:10. 2:10. Последно сядане. Какво направихме днеска? Долу-горе оформихме тази част. Даже горе е доста завършено, мога да кажа. Черното, което сме сложили и сиво. Надолу трябва да има още доста сиво, но вече кожата не се държа добре. 2 часа, да. Аз не се държа добре. Примерно не се държа добре. Почва да изтръпва като кучето. Сега запазваме индигото за утре. Действаме другата част. Може би и другата част ще направим така черно-бяла. Все още няма да е с цвета, както е на проекта. Правим се за втори ден. Миро е чук общо взето. Изглежда добре за втори ден. Татуса също изглежда добре. Спокоен е, най-важното. Не се е къпал много сигурно. Готов ли си за втори ден? Готов съм. Какво очакваш? Имам също каквото вчера. Просто болка. Просто гърчове. Сеймш. Като кучето. Какво да очаквам? Ако има някаква магия от ляво да боли по-малко, не знам. Пак точно като вчера. И вчера пера почне ми се спеше, после се разсъних. Пак ще е също, пак ще му боли. Бах ти мъките това татус. На хората ще им се вижда една секунда, една минута. На мен няколко часа вътре. Мъчение. Тонка как? Нима боли да знаеш. То, ните, аз сега не мога мърдам. От едната страна единия врат. Ще боли другия врат. О, бяла искаш да ти прави Васко? Пусни обява за жена. Той е за си дългосрочен приятел. Млад милиардер. Любов. Искам да е действена. Искам да няма татуировки. Искам да не се разведени родителите. Искам... Детската градина ли сега ще кажа? Тук вижте как му напълних долу на брадата. Вече се заформя много яко. Става нататък черното. Сега тук съм се фокусирал върху средата, защото му обещах да почнем от средата и да караме нататък. Само те очертах и наистина почвам от средата. Да, страхотно. Бой, как е чувството? Гадно, но... Аз там нямам. Хитба ми за тафана. Иста поема много лоши чувства всеки ден на работа. Аз не тъпсувам, просто някакси инстинкта ми, нали знаеш инстинкта, иска просто да те разхараме, така и махне. Душата му излиза от тялото. Почва като кучето. Почваме ли, Васко? Не. Днеска правим първата почивка. Миро днеска ми се отдава тотално. Какво следва? Почвам по-задната част. Сарата го направих. Сега ще сложим черно, където има. Сега тук е черното, плюс е тия тъмно-оранжево, червено, кафяво. Какво става сега? Приключваме. Ай, че рада. Финалния резултат, мерси. Ако всеки, който се чуди дали да се татуира в това студио, 100% да го направи. Сега е време да им покажем крайния резултат и наслаждавайте се. Ако искате и вие татуировка като тази,
Запазете си безплатна консултация за татуировка в моето тату студио. Линк ще има в описание.